Ако нещо ти липсва, докато уж всичко ти е наред, чуй дали не е това, за което ще ти разкажа. Едно семейство. Седят си в кухнята, 11 вечерта е, децата спят. Жената му реди нещо, той седи на масата и гледа в една точка. Тя го поглежда и казва: какво ти е напоследък? Нещо си ми много странен. Нищо ми няма, просто съм изморен. Ти от седмици си все така уморен. Нещо на работа ли се случва, казва тя. Не бе, даже ме повишиха, отговаря. Тогава какво ти има? Нищо не ни липсва. Всичко, което сме искали, го имаме, всичко, което сме искали, сме направили. На работа сте повишили, какво още ти трябва? Нашия си помълчава и казва: всъщност нищо. Това е. Нищо не искам. Какво да кажеш друго, нали? И там е цялата работа. Той не е лъже. Наистина не иска нищо. И това го съсипва. Защото като не искаш нищо, лека по лека застиваш, смаляваш се. Лека по лека се изгубваш. Всичко, което имаш, вече го имаш. То е резултат от миналото, което вече е запълнено. Ама бъдещето стои някак празно, което няма живинка. Ма това как да го обясниш? Не знам. Но знам, че има едно място, на което си говорим за такива работи. С хора като теб. На една маса за няколко часа. Разговор, в който някой те разбира от половин дума. И най-накрая има лекота. А с нея и нова посока. Казва се The Table. Ела да се видим там.